Кандидатите от общинската листа на Националния фронт за спасение на България, начело с инженер Станислав Станчев, се срещнаха и с жителите на видинското село Слънотрън. Там те представиха издигнати от политическата сила кандидат за кмет на селото Графин Янков. Срещата започна с кратко представяне на хората от листата. Нашата листа е съставена от хора, които не са били във властта, освен мен и Росен Живков, които сме, той е бил заместник председател на Общинския съвет, аз съм бил общински съветник. И искам да кажа няколко думи за инженер Станислав Станчев. Познавам го повече от 25 години, още от времето, когато дойде офицер, току-що завършил от военното училище, след което, напускайки, създаде частната фирма Метал Транс, която се занимава с строителни дейности и с международен транспорт. Областният координатор на политическата сила Росен Живков сподели мнението си за общинската листа на НФСБ, която оглавява. Смятам, че така конструирания екип и на щаба, предизборния и самата листа, има в нея изградени специалисти, професионалисти, които биха могли да наистина реално да управляват община Видин. И с практическия опит, който всички ние имаме, и в бизнеса, и в живота, смятаме, че може да направим така, че да град Видин и община Видин да стане достойно място за пребиваване. Подчертавам достойно, защото за да може да привличаме и младите хора, и зрелите хора да работят в община Видин, трябва да има достойно заплащане. Инженер Станчев изложи аргументите, които са го мотивирали да се кандидатира за кмет на Видин в такова преломно за общината ни време. Някога бях за известно време политиката, отказах се, бях се тотално разочаровал и се бях зарекал никога повече не се занимавам. Но не мога да стоя безучастен и да гледам как всичко умира. Града умира, селата около града също умират. Затова се нагърбих с тази нелека задача. Искам да проведем един приятелски разговор. Какво вас ви мъчи на село? Какво трябва да се направи в Слънотрън? Кандидатът за кмет на село Слънотрън от НФСБ Графин Янков повдигна въпрос наболял не само пред жителите на селото, но и пред всички от малките населени места в общината. Ще може ли, чрез вас, разбира се, да настояваме пред Общински съвет и пред новия кмет на община Видин, да бъдем включени да се направи този воден цикъл на нашето село, заради нашето здраве и нашия живот. И понеже там са по-сложни проблемите с тия пречиствателни станции за отходните води, доколкото съм наясно с този въпрос, мисля, че на 2-3 села най-малко трябва да се направи една такава станция. Ако можем да кандидатстваме по един такъв проект, ще бъде чудесно. Една от точките в програмата ни е изграждане на отдел от специалисти за работа по европроекти. И точно с тази цел го правиме, за всеко едно село да бъде обгрижено от община Видин по тези болни проблеми, които ги имате, затова питаме. Защото отзад се записва, даже нашите момчета запишат всички тия проблеми и всеко едно село ще предложи, както вие сега изказвате болката си, и това ще участваме по европроектите. Купуването и продаването на гласове е престъпление.